Мирославе, здравей! Първо искам да ти благодаря, че се съгласи да гостуваш на предаването Код Спорт. Може ли да говорим на ти? Разбира се. Благодаря още веднъж. Откъде дойде прозвището ти Александър Русев? Кой е кръстника? Аз съм, предполагам, кръстника. Дараха ми избор да се избера свое име, което искам. Името Александър винаги ми се е сторило много българско и си избрах това като първо име. И Русев беше моят бивш, моят приятел всъщност и гребяхме преди заедно. Бай Васил Русев. И си харесах неговата фамилия. И това беше Александър Русев. Какво е чувството да прелетиш хиляди километри и да си в родния град Пловдив с любимите хора? Какво е чувството? Неописуемо е. Просто няма такова място като вкъщи. Да си прибереш при мама, при тати, при брат ми, да ти сготвят домашно ядене малко. Така че километрите изобщо никога не са ми пречили. Само и само да се пристигна вкъщи. Мусака имаш ли първата вече? Естествено, на летището. Бил си гребец. Защо се отказа от този спорт? Защо се отказах? Първо, защо почнах. Майка ми и баща ми бяха гребци. В спортното училище майка ми е втора на световно първенство. И беше ми интересно още като бях по-малък, обаче аз винаги бях по-така голям и широк. И майка ми винаги по нежен начин ми казваше: то гребането не е за теб. Всъщност искаш да ми кажеш, че съм прекалено голям за гребане. Но мисля, че като стар вече на 16 години, колко бях, вече бях минал баскетбол и всякакви други пътища, бойни изкуства и така нататък. Физиката ми се изтъних така малко, бях станал само 93 кила. И се реших да се пробвам с гребането. И ми хареса ми много. Обаче в един момент дойде, няколко години по-късно, нещата почнаха да се променят, станаха повече политически, отколкото най-добрия състезател печели или влиза в определена лодка. И аз никога не съм бил по такива... Започнаха машинации. Да, започнаха машинациите и то беше преди едно голямо световно първенство до 23 години. Бяхме в една четворка и казаха ми, че аз не съм перспективен или нещо такова и служиха други хора. И това ми беше, мисля, че последния момент, в който казах, че... Как ти подейства това нещо? Защото това е тежко разочарование. Тежко разочарование, определено. И тогава тотално спрях със спорта, почнах да тласкам гюле, защото бях в спортно училище и трябваше да тренирам нещо. Като си по-малък, те неща ги приемаш по-зле, отколкото ако бях по-голям, можеш да приема нещата като такъв е живота, нали? Можеш да го приемеш като някаква мотивация. Мен наистина ми беше много кофти, но знаех, че трябваше да продължавам на някъде и просто смених дирекцията. И продължи по един добър път. Как един гребец сбъдна американската си мечта? Разкажи ми цялата история. Как изпъднах? Не знам, с много помощ от Бог, определено. Определено, ако беше само до мен, нямаше как да стане тази работа. Имаше толкова много препятствия и не само с скетча, още преди това с Америка и с стигането до Америка и с оставането в Америка. Как стигна до Америка? На бригада, на студентска бригада. Студентска бригада, винаги още от дете съм искал да отида в Америка, не знам поради каква причина. И затова английски език ме влечеше още от малък. Също както и кетча бях много малък, когато почна да ме влече. И записах се на студентска бригада. Първата работа, която ми предложиха, беше като бояджия в Ричмонд, Вирджиния. Аз никога не съм боядисвал никога при живота си. Но ми казаха, ако откажеш тази работа, няма гаранции, че ще има второ предложение. И на първата работа, която ми предложиха, се фанах. Какво боядиса за първите? Боядисахме къщи в Ричмонд, Вирджиния. Лятото е 45 градуса с огромна влага и изобщо аз като нямах представа как се боядисва, ми беше трудно, после ми смениха работата да мия къщата си на такива големи гори. Ама като не съм го правил никога и явно на тях не им хареса, защото един месец по-късно ме уволниха. Не само ме уволниха, ме изхвърлиха на улицата.
И как продължи след това приключението отвъд океана? Ами просто ме изритаха. Имах аз 100 или 200 долара в джоба, нещо такова. И ми казах, че трябва да напусна. И бях се запознал там с 2-3 момчета, от които заедно боядисвахме. И те ме приеха в тяхния апартамент. Живяхме в един двустаен апартамент, 8 човека. И оттам помагаха ми хора. И един приятел реши, че иска да отива в Лос-Анджелес. И аз казах, няма начин там да няма кетч. В Холивуд има всичко. И се фанахме с една кола и карахме. Как стигна до договор с Световната федерация по кетч? Договор, значи първо започна да тренирам през 2008 година и мисля, че беше 2 години по-късно след тренировки, нали, 2 години, смених няколко училища и ме изпратиха на контролно, нещо като контролно. Състезание. Състезание, да, 2010 година, преди SummerSlam беше. И ме харесаха и ми предложиха договор. Звучи като приказка. То си е приказка. Със щастлив край. Абсолютно. Още не се знае като края. До сега поне всичко До сега е определено, щастливо. да. Какви проблеми трябваше да преодолееш, за да се превърнеш в една от най-големите звезди в кетча? Откъде да почнем? Ами от началото. Проблемите почват... То не са проблеми, то са препятствия. Ако взимаш всичко като проблеми, тогава нещата стават по-зле. Всичко е препятствие и всичко си е просто част от пътя, който трябва да минеш. Проблеми откакто не можеш да вземаш шофьорска книжка в Америка, без шофьорска книжка не можеш нищо да правиш. Оттам беше проблем. После почнах да тренирам, после скъсах връзките на коляното. След като ми предложиха договор, трябваше да си уредя нещата с документите преди да мога да подпиша. Това беше друг проблем, препятствие. После врата си счупих, като бях вече подписал в WWE. После ме заплашиха, че ме уволнят, ако не променя нещо. И в един момент си казах, че просто трябва да дадеш всичко от себе си, дори и да е в нещо, което никой си няма представа. Просто пробваш нещо и каквото стане, това е, даваш всичко от себе си. И така и стана. Промених някои неща и следващото нещо, което се знае, съм в телевизията. Кой беше първият ти сблъсък в най-голямото развлекателно шоу? Което което е изпъстрено с хватки от бойните изкуства. Първият сблъсък, значи като махнем, като подпишеш от началото с WWE, те пращат в тяхно училище в Флорида. Това не го броим. После по телевизията почнахме след Catch Mania 2014 година. Така, на Ро. И там не беше, сблъсък беше с Зак Райдър. Първи сблъсък по телевизията. Сигурно трябваше 2 минути, няма и толкова. Но това беше първият път, в който стъпих на ринга. Имаш ли притеснение? Излизаш за първи път, много публика, камери. Единственото притеснение, което съм го имал, е Catch Mania 31 преди матч с Джон Сина. Аз съм винаги бил много уверен в своите умения и ако си уверен, няма от какво да се притесняваш. Ще те върна назад малко в годините. Гледал ли беше кетч в България, когато той се излъчваше? Още преди да се излъчва го гледах. Така. Трябваше да ходя да обикалям из махалата, из целия град, да взимам касети. Гробаря, скалата. Гробаря, скалата, Халк Хоган беше, Да, нали, моя идол, моята икона. И тогава даже не го и казвах Catch Mania, всичко беше Халкамания. И от тогава ми започна, казах, че искам да съм като него. Кое превръща един състезател в звезда в кетча? Упорит труд, определено. Допълнителен труд, определено. Не можеш само да правиш това, което ти казва. Трябва и допълнително отгоре, нали, да тренираш. И въображаемост, определено. И да си просто себе си, да си отпусна, да си правиш, да не се притесняваш, като говориш по микрофон и такива неща. Да си просто себе си. Има ли приятелство между най-добрите в кетча? Да, определено. Приятелство. Има и определено. На 90% всички сме приятели.
Добре, създава се едно впечатление, че примерно за звездите в кетча се грижи цял екип от хора. Така ли е наистина? Не. Че всичко е реклама, примерно как да изглежда даден състезател, какво поведение да има на ринга. Не, много неща са, не много, повечето неща, 90% от нещата са, всичко зависи от тебе. Може да ти някаква насока, посока, но всичко зависи от тебе. Аз преди да почна имах вид, който аз си го бях определил и преди да почна вече по телевизията Triple H, който е начало на там на всичките неща. Ми каза, че искам така и така и така да изглеждам и просто се ориентираш по неговите Изисквания. изисквания. Годината, в която дебютира, беше непобедим на ринга. От федерацията дори създадаха вражда между теб и най-голямото име в шоу-бизнеса и киноиндустрията в момента – Дуейн Джонсън, Скалата. Това се счита за огромен принос на даден състезател, ако легенда от шоуто влезе така специално в такова събитие. Как се почувства да излезеш срещу човек, който си го гледал на екрана като малък? Веднъж той е срещу теб. Беше си наистина чест да бях избран за това място. И той специално той не избра, мен и Лана. Защото знаеш, че ние сме най-големите, бяхме най-лошите в този момент. Никой не беше победил, никой не беше нищо. И той е умен, той знае, че най-голямата реакция, която той ще получи е срещу нас. Но въпреки това всичко, аз си беше невероятно. Беше в Бруклин, в Ню Йорк, никой не знаеше, всичко беше тайна. На нас никой не ни беше казал. Срещу кого ще излезнеш? Срещу кого ще излезна. Казаха, ние отиваш там на ринга, ще говориш. Окей, ние говорим. Пък ще видиш кой ще излезе. И изнъж неговата музика като удари. И 20 000 човека стават на крака. И само докато излезе целият entrance там да си направи, минаха сигурно 5-6 минути. Аз чакам, викам, аре, кога ще дойде. Но наистина ще беше нещо невероятно. Какво ти носи един такъв сблъсък с такава голяма звезда? Носи ми... Освен, че едно, като да си зачертна за мое лично постижение, след като се видяхме, всичко свърши, говорихме заедно и ми каза кои неща, какво правя добре, кое не правя добре. Помогна ми изобщо развитието ми за по-нататък. Като един опитен, така според мен всички опитни трябва да са. Ако имаш повече опит, да предадеш на по-младите твоето знание и умения. Какво ти каза, ако не е тайна, разбира се? Специфично беше много по едно време, защото бяхме в лице и всичко беше много интензивно и той ме гледаше и аз го гледах, но по едно време аз, по моите усещания, почнах да викам нещо на български или там на каквото и да било и просто ми каза, че не е задължително винаги да правиш нещо, просто можеш да стоиш и с лицето да си кажеш историята вместо с приказки. В първия турнир в Саудитска Аравия през април тази година имаше честта да излезеш на ринга срещу най-голямата легенда в кетча Грубаря. Твърди се, че този мач е бил поискан лично от организаторите на срещата. Чувства ли се поласкан, че вече си просто на едно ниво с тези хора, с Грубаря, Скалата? Поласкан определено, да, защото имаше много други хора, които можеха да бъдат избрани. И Винс Макмен, като ми каза първо, че срещу Грубаря ще излезам. И аз си мисля, че се базика и му казвам, да бе, той не е наистина и ще е матч, каскет матч с ковчег. И викам, да бе, с 100% и аз ще го бия, нали? Той така ме погледна. И както и да и си излезнах и после дойдоха ме намериха други писатели от шоуто. Ама ти що така се държа? Викам, как се държа? Ти се базикаш с него. Той се базика с мен. Викам, аз как няма да се базикам с него? Ма не, това наистина. Викам, да бе. Наистина и после на другия ден вече обявиха матча и се почувствах, че трябваше да му се обадя, да му се извина на човека. И след това отмениха матча, после пак го върнаха, защото принц се беше обадил и каза, ти ми обеща Русев, искам Русев срещу Грубаря. А след срещата говорихте ли с Грубаря? О, да, определено. Пак така, като опита придаде на себе си, на по-надолу. Каза, че всичко се е представило добре, много е доволен, че съм много добър и да продължавам все така. Винаги ли си така позитивно настроен, усмихнат? Как? По-друго да. Влече ли те Русия? Веднага, да, ще те питам, защото преди едно шоу Catchman излезе
качен на руски танк и не с друго, с руския флаг. Някой наложи ли ти го или ти просто това е твое решение? Ами, такъв беше сценария. България не е толкова популярна, известна или както и да е. И най-големият враг на Америка винаги е бил Русия, така че такъв беше плана да представлявам Русия. Аз пак си бях българин, просто се състезах за Русия. Първоначално беше с дълга коса в шоуто, но в последствие скъси, сега виждаме новата прическа. Коментира се, че това се е случило без разрешение на Световната федерация и си получил наказание за това от боса на Световната федерация, господин Макмеан. Това вярно ли? Че ти имал глоба даже? Глоба не е, наказание не е, просто бяха малко разочаровани. Но аз съм винаги бил... Просто от някъде трябва да излезе някой път фрустрацията. И просто косата ми дойде малко повече в този момент. А какъв човек е господин Макмеан? Човек с огромно влияние в развлекателната индустрия. Определено. Той е, без него не знам къде ще да е целият кетч изобщо като съществуване, но какъв е? Бизнесмен, милиардер, всичко постигнал сам, никой не му е помагал, така че от такива хора можеш само да се влияеш и да искаш съвет. Строг ли е с звездите? Справедлив. Строг, справедлив, но винаги е отворен да говориш с него и ще ти помогне с каквото може. Шоуто на Световната федерация по кетч обикаля цял свят. Дори наскоро взе участие в Саудитска Арабия в град Джеда на националния стадион Крал Абдула, който събира над 60 000 души. Как ви приеха там? Много гостоприемни. Всичко беше невероятно. Невероятен хотел. Гостоприемни бяха от всякъде. Храната, всичко беше на топ ниво. И 60 000 зрители. 60 000 зрители. Това не е нищо, което в Далас имахме 103 000 на кетч мая. В коя държава или щат най-силно те подкрепят? Има ли някъде, където така усещаш, че не си долюбван? В момента навсякъде съм любимец. Но допреди, дори когато представлявах Русия и бях на пика на моята злодейщина, в Европа винаги са ме харесвали. И това винаги с аз и Лана сме се чудили защо, как така. Но просто може би, защото сме европейци и затова са не харесвали Америка. В интервю за колегата Георги Косита се сподели, че има шанс скоро да има шоу в България. Какво се случва до този момент с този проект? Кмета ми писа и веднъж... Кмета на Пловдив? Кмета на Пловдив. Вече 2 години го чака да ми пише обратно. Нищо не е писал. Така че не мога всичко сам да направя. Кажи ми как преминава един твой ден? Когато не си в Пловдив, а когато си в Америка. Значи един ден или една седмица предстои така. Тръгваме в събота сутринта. 8 часа хващаме самолет. Пътуваме 3-4-5 часа, каквото и да е. Слизаме, взимаме си кола под наем. Оттам тръгваме, намираме храна, после фитнес зала. И оттам отиваме на шоуто. Шоуто почва от 7:30, свършва към 10:30, между 10-10:30. Там караме други 3-4 часа до следващия град. Намираме хотел, спим, ставаме сутринта, храна, фитнес, шоу и така до вторник е телевизионното шоу SmackDown. След шоуто хотел, спим 3 часа и си фащаме самолет на обратно в сряда. Прибираме се в сряда след обед и събота пак. Има ли шанс друг българин да влезе в шоуто? Разбира се. Който има желание, намира начин. А мислиш ли, че твоето участие отваря пътя на други наши сънародници в кетча? Определено. Аз даже човека, който отговаря за подписване на нови таланти, ме питаше дали има някои други спортисти или каквито и да е от България, които се интересуват да се занимават с такова нещо. Но аз никой, само едно момче ми е писал методи. И друг никой не се е свързвал или не се е опитвал, но определено, ако има някой желаещ, бих
помогна. Търсят ли те българи за помощ в Съединените щати? За помощ, приятели може би, но... За съвет за страната на неограничените възможности, как се постига всичко това, как се успява? Не много. Кръга ми не е много голям, да ви кажа. Сигурно контактувам с 10 човека, повече не. Не, че нямам желание, просто едно, че нямам време и... Не, като разбраха зрителите за това, графика е наистина просто немислимо. Аз не виждам кога почиваш, но ти си знаеш. На помощ не съм отказвал сега, защото на мен толкова са ми помагали и знам какво е да си в кофти положение и с което мога да не помага. Интересуваш ли се от смесени бойни изкуства и по-специално от ММА? Не особено. Бокса ми е по-на сърце. Някой път, повечето дни да е когато между сряда и събота ходя на бокс, но ММА никога не ми е бил. Октагона не те влече? Не знам. Мисля ли си какво ще правиш, след като завършиш кариерата си в шоуто? Не знам, имам много идеи. Едната сигурно от тях е свързана с киното. Естествено. Аз съм си артист от малък. Но българското кино определено и филми и всичко така нататък определено е толкова много напредно, отколкото аз тръгнах 2005 година и е много интересно да се види също е много приятно да се види как нещата се повдигат нагоре в тази сфера. Специално от моите очи, не знам сега как е. Киното, не знам дали да кажа за другото. Не знам дали да кажа за кметството. Защото колкото и къде да се ядосам, кой е дошъл, кмет, кой е такова, никой нищо не правил. И аз викам, как няма един честен кмет да дойде да оправи тук нашия Пловдив. И това много ме фаща. И на майка ми почнах да говоря, да й казвам да... Ти ще се ядосаш и ще дойде да станеш кмет. Да. И тя ми се смее, че имам толкова идеи. Викам, като нямаш идеи, на едно място тъпчеш. Поне като имаш някаква цел и идея, може да се стремиш на там. Да. Тази връзка тогава виждаш ли се някога отново в България? Определено. Аз това им казвам на Кече, като ме ядосат и защото ми трябва да работя повече. Отивам си в България цял живот. Това е. А понеже стана въпрос за киното, най-вероятно това ще е следващата твоя стъпка. Отново ли ще си партнираш с красивата съпруга Лана? Как? Тя е актьорка. Това е първата стъпка като актьор, така че тя винаги ме съветва и ми дава как да правиш различни неща. Така че определено тя е шефа в киното. А ти къде си шефа? Навсякъде друга. По-легнал ли си? По-легнал мъж ли си след като се ожени? Също. Ние преди живяхме сигурно заедно 3 години преди да се оженим. Така че разлика никога не съм виждал. Ние бяхме приятели преди да тръгнем да сме гаджета и така нататък. Така че нашата връзка е много лесна. Лана вече се изявява и индивидуално в шоуто. Трудно ли ти е да гледаш отстрани как жена ти се бие на ринга? Трудно е, защото аз съм уверен в нейните умения, но просто като знам, че особено както бях там, като щупи китката на тренировка, ми беше много кофти, защото знам колко е боли, пък аз нищо не мога да правя по въпроса. Мен ако му боли, ще ми мине, както идея, ама за нея е друго да видиш любим човек как страда и заради това ми е просто по-неприятно да гледам. Как би определил съпругата ти? Дива. Дива, не като думата дива, ами просто идеи, енергия, позитивна, Господ. Изобщо... Всичко. По-много. Избрахте ли къща вече в България? Още не сме. Не сме още. Ще стигнем до там. Кажи ми, понеже в началото на разговора спомена за контузиите, които си преживял. Как ги преодоляваш? Кой е до теб? Идва ли ти е понякога да се откажеш от Кече, да кажеш, спирам и си тръгвам? Не.
На майка ми се иде и това. С пирането. На мен никой не ми е идвал. Просто знаеш, че контактен спорт нещата се случват. Както не е само в този спорт, в футбол, в баскетбол, навсякъде има контузии. Просто си е едно нещо, което трябва да го преодолееш. С тази натоварена програма, която спомена, остава ли ти време да наблюдаваш срещите на любимия ти Реал Мадрид? Разбира се. Разбира се, това се гледа постоянно. Реал Мадрид и Лос Анджелес Клипърс баскетбол се гледат постоянно. Само няма Локо Пловдив къде да гледам, иначе и това ще да гледам. А добре, какво ще кажеш за моментната форма на Реал Мадрид? Моментната в последните 4 мача добре. Но на камп много не беше много добре. На камп много не беше много добре. Аз не можах да го гледам мача, бяхме на път някъде и беше 3-1 в 80-та минута нещо такова. Викам, чак толкова не е за 3-1. Имали сме и полза. На другия ден гледам 5-0. Викам, кога вкарах още това гола? Зле, но имахме много добри в последните години, всички шампионски лиги и всичко бяха много радостни моменти. Разкажи ни за посещението ти в Мадрид. Сантьяго Бернабеу, бабата. Първият път, който беше невероятно. Аз съм всеки път ходих в Мадрид, всеки път ходя на стадиона, естествено. Първият път беше само на стадиона, не можахме да влезем с обикалената стадиона и пак си беше невероятен опит да видиш всичко какъв стадиона изобщо за какво става въпрос в сравнение с Лаута. Това е добро сравнение. Е пак по-добре от Небота в стадиона. От Коматело. Да. Така че беше невероятно. На втория път, като вече отидахме в събрикалните и беше може би 3 часа преди матч и всичко им беше наредено с обувки, с джапанки, с чехли, с кърпи, всичко всеки си имаше на неговото шкафче. И беше невероятно просто да видиш как всичко е организирано и невероятно чувство. Какво те прави щастлив? Всичко. Прави ме щастлив това, че аз не... То е работа, но не е работа за мен. За мен е като хоби. Прави ме щастлив това, че мога да помагам на семейството си. Това ми е винаги било номер едно, независимо какво правя, да мога да помагам на тях. Бъдещето определено ме прави щастлив, защото бъдещето е светло. И определено ме прави щастлив, когато Реал бият. А има ли нещо, което те дразни в хората? Което не би простил? Което... Всичко прощавам аз. Това ми е лошо. Не, че е лошо, то е хубаво да прощава човек. Какво ме дразни негативни хора много ме дразнят. Не мога да го разбера това нещо. И аз някой път съм негативен и затова е хубаво, нали, жена ми просто да те ритни в газа и да ти каже, и аз се стегни малко и си така са, права си. Та е хубаво човек да има някой да те срити така често, да ти покаже, че чашата е наполовина пълна, не половина празна. Мирослав, какво пропуснах да те питам? Сигурно много неща. Не знам какво. Има ли нещо, което ти тежи на душата? Да ми тежи? Да. Нещо да ми тежи? Не. Аз. Нищо не ми тежи. Важното е, според мен, хората да се обичат, да се харесват повече. И това може да звучи като най-голямото клише, което някой е чувал. Обаче, ако излезеш малко от твоя си така... от твоето разстояние и да погледнеш отстрани как стоят нещата, се виждат нещата много ясни. Така че това е определено хората да излизат малко от тяхните места, да погледнат отстрани как стоят нещата, от тяхния кръг. От тяхния кръг. Да погледнат отстрани как стоят нещата, да погледнат хората, които са още по-зле и да видят малко нещата в перспектива. Знаеш ли, ти казваш за негативизма на хората, обаче когато в дадена държава хората живеят зле, тогава оптимизма не е чак толкова голям. Така е. Но във всичко има светлина, във всичко може да се намери позитивно. Това не означава, че трябва да си добре с твое положението. И не трябва да се примиряваш. И не трябва да се примиряваш. Но това не означава, че трябва да се караш с твоя приятел или с другия приятел, защото нещо ти е криво, че някой нещо изгреши. Нещо за финал на нашия разговор. Нещо за финал. Да сме живи и здрави. Да се надяваме, че намерим време да направим шоу в България. Това е една от моите
фикс идеи, които искам да постигнем.